Господин председател, вчерашните коалиционни драми налагат да се направи една ретроспекция на причините, които доведоха до създаването на тройната коалиция между ПП-ДБ, ГЕРБ и ДПС преди близо вече половин година. 5 основни приоритета бяха изтъкнати тогава от хората, които създадаха това управление. 5 основни приоритета, които трябваше да бъдат постигнати в рамките на първите 9 месеца, и тези първи 9 месеца почти изцяло минаха, като нито един от тези приоритети обаче към настоящия момент не се е осъществил. Всъщност един само е почти напълно осъществен. Нека да припомним на българските граждани кои бяха тези 5 приоритета. Първият приоритет беше влизането в Шенген, което за тези 3 партии очевидно представлява цел номер 1 и най-важното нещо, което вълнува българските граждани. Втората цел – влизането в еврозоната и ликвидирането на българската финансова независимост и унищожаването на всякаква самостоятелност на българската банкова система. На трето място – конституционни промени, също така жадувани от огромната част от българските граждани. На четвърто място – някак си скромно така, между другото, повишаване на стандарта и качеството на живот в България. И на пето място – затвърждаване и продължаване на българската подкрепа за Украйна във войната ѝ с Русия. От тези 5 приоритета, като изключим последния, който очевидно се изпълнява и преизпълнява даже с помощ, която България продължава да оказва на Украйна в размер на милиарди, безвъзмездна, всичко останало обаче оттече в канала. Очевидно е, че България няма да влезе в Шенген. Между другото, когато питаха българския министър-председател Денков дали България има план Б, той каза: нямаме план Б, защото ние сме сигурни, че ще влезем в Шенген. Само че ние не влизаме в Шенген, няма и да влезем. Позицията на Австрия и на Нидерландия е категорична в това отношение. Тук е момента да кажем, че тя е категорична, е формирана от партии, които са в едно политическо семейство с ПП-ДБ, или по-скоро с втората част от ПП-ДБ, ДБ именно. И затова тук е момента да питаме представителите на ДБ, най-вече на ДСБ вътре, защо не са говорили със своите партньорски, братски партии в Европа, които управляват Нидерландия и Австрия, и защо не са лобирали пред тях, за да се промени това отношение, след като толкова много иска България да влезе в Шенген? Отговор, разбира се, е еднозначен, ясен и категоричен. Просто никой не уважава хора, които се държат в слугинска позиция, а не в съюзническа и равноправна. Каквито, за съжаление, са всички политически партии представени в Европейския парламент, и което, разбира се, това нещо ще се промени след евроизборите до година. Второто нещо, което трябва да бъде отбелязано, освен провала за Шенген, е и провала за еврозоната. Не един, не двама, не трима висши европейски чиновници обясняват, че България не отговаря на условията и на критериите за членство в еврозоната. Да не говорим, че все още Конституционният съд не се е произнесъл по жалбата на ВЪЗРАЖДАНЕ за провеждането на референдум за запазване на българския лев. Вярвам и съм убеден в това, че Конституционният съд, за разлика от престъпното мнозинство в парламента, няма да се изгаври с Конституцията и ще уважи правото на 604 хиляди българи да бъдат питани в крайна сметка, защото очевидно е, че българите не трябва да бъдат питани за нищо според управляващото мнозинство от ПП-ДБ, ДПС и ГЕРБ. Така че въпросът за еврозоната също е ясен и категоричен. България няма да влезе, независимо дали с или без референдум, в еврозоната. На трето място, конституционните промени. Оказа се, че освен това, че вътре в самата коалиция между ПП-ДБ, ДПС и ГЕРБ няма единомислие по въпроса за половината от конституционните промени, по отношение на другата половина пък няма единомислие дори и с Венецианската комисия, която публично унижи представителите на българската законотворческа мисъл в лицето на управляващото мнозинство от ПП-ДБ, ДПС и ГЕРБ, обяснявайки им, че предложенията не отговарят в момента на българската конституция и не отговарят въобще на духа на българското законодателство. Което означава, че каквито и промени да бъдат внесени и приети, в крайна сметка те ще бъдат, може би, атакувани дори и пред европейските институции, при всички положения ще бъдат атакувани в Конституционния съд. Между впрочем, да не забравяме, че в Конституционния съд в момента има и втора жалба, внесена от ВЪЗРАЖДАНЕ, която е по отношение на самата процедура и на процедурните правила, приети тук от този парламент, отново в противоречие със законите. Така че имаме висяща процедура в Конституционния съд и същевременно в петък първа точка, която трябва да обсъжда тази тема. На четвърто място, четвъртият основен приоритет, поставен като важен за създаването на това правителство,
повишаването на стандарта на българските граждани. Тук даже няма смисъл и да казвам каквото и да било. Просто няма смисъл да казвам каквото и да било. Стандарта не само, че не се повишава, ами напротив, даже и продължава да се срива, а е очевидно, че българското правителство е загрижено повече за Украйна, отколкото за България, защото дори 1/10 от парите, които се харчат за Украйна всеки месец от българския бюджет, включително и с подаръци на стойност милиарди, да бяха внасени за български нужди на български граждани, може би това щеше да се случи. Но за пореден път Българското народно събрание се държи като украинската рада и се грижи повече за украинците, отколкото за българите. Тук е момента да отбележа, че все пак петият приоритет се изпълнява и преизпълнява. Да, това правителство се грижи за Украйна наистина безспорно добре. Но пак да повторя, грижи само за украинците в Украйна, защото в Украйна има и българи, все пак, и не са малко, те са третата по големина малцинствена група в страната, но вярно на себе си българското правителство на тройната коалиция ППДБ, ДПС и ГЕРБ, вярно на своите принципи да не се грижи за българите, независимо дали се намират в България или извън България, не се грижи за българите в Украйна, само за украинците в Украйна. Това трябва дебело да го подчертаем. Вчерашната коалиционна драма за пореден път всъщност показа каква точно е спойката, която сглобява така наречената сглобка. Въобще не става въпрос нито за принципи, нито за идеали, нито за политики дори. Става въпрос единствено и само за постове. Поводът беше намерен с уволнения директор на Пирогов. Между другото, човек действително един от добрите специалисти в България, медик с безупречна репутация. Въпросът обаче не е в това. Винаги може да се намери повод, за да може това правителство да започне да се бие помежду си. Очевидно е, че беше намерен. Очевидно е, че за пореден път се стигна и до разбирателство, както стане миналата седмица покрай сблъсъците за здравната каса. Въпросът обаче е до кога тази срамна агония ще продължава. Какво ще се случи следващия път, когато бъде уволнен някой друг и ГЕРБ или ППДБ или ДПС намерят повод, за да извиват ръцете на своите партньори? Защото очевидно, че ставаме свидетел на точно това. Едната извива ръцете на другите две или другите две извиват ръцете на третата. Това не е правителство. Това е срамна агония, в която България просто деградира, потъва и умира всеки ден. На нас не ни е нужно природно бедствие. На нас не ни е нужна война. На нас не ни е нужна епидемия. На нас не е нужно просто правителство на Сорос Денков, за да приключи България и очевидно, че то преизпълнява своите планове с изключително бързи темпове. Затова най-доброто нещо, което може да се случи и което трябва да се случи, е това срамно правителство по най-бързия начин да подаде оставка, да отива в историята и да бъдат проведени предсрочни парламентарни избори.